Здравейте и добре дошли на представянето на предлагането на а, емисии обикновени акции на Пейсера България на пазара за растеж БИМ на българската фондова борса. А, само да попитам колегата дали вече се чуваме и дали сме в жив кол. Чуваме се, всичко се чува идеално. Благодаря, продължаваме. Така, първото нещо, което искам да кажа е, че дружеството ни оперира в един много печеливш пазар, банковия пазар. За миналата година 3,4 милиарда лева е печалбата на банковия сектор в България. В Румъния е значително повече и това е само печалба след огромните разходи на банковия сектор за офиси, за хора, за процеси, които са до голяма степен все още хартиени. В този сектор нашата визия е да се развиваме в две посоки. Първата посока е това, което вече имаме. Една банка до голяма степен прави две неща. Първото е транзакционното банкиране, т.е. прави трансфери, и второто е кредитиране и депозити. Първата част, мисля, че Пейсера България я покриваме до една много голяма степен и можем да предложим, като стартираме от сметки, набирателни сметки за набиране на капитал на новоучредяващи се дружества, минем през разплащателни сметки с български IBAN, с Евров IBAN, с румънски IBAN. После имаме дебитни карти, имаме физически посове, имаме виртуални посове, в частност, освен картови плащания, даваме възможности за отворено банкиране, Open Banking. Дебитни карти вече споменах, инвестиции в злато, превалутиране в реално време. Всичко това до много голяма степен покрива плащане към бюджета също, забравих да кажа. Имаме вече няколко стотин компании, които са създадени в Paysera и оперират изцяло в Paysera, без на практика да имат потребност от банкова сметка. Тук продължаваме да се развиваме. Най-вече трябва да доразвиеме пазара в Румъния, където въпреки че държавата е 3 пъти по-голяма, нашия бизнес там е 3 пъти по-малък, отколкото в България, поради недобре финансирана капиталово инвестиция там. В втория сегмент нашата визия е да се развиваме неконкурентно на банковия сектор, т.е. искаме да покриеме ниши, които банковия сектор не покрива на тема кредитиране, основно чрез инвестиция в дъщерно дружество за колективно финансиране по регламент 1503, който тук преди почти една година беше приет в България. Вече има няколко лицензирани дружества. Колективното финансиране е един инструмент, който смятам, че ще даде нови направления в инвестиционните проекти на най-различни предприемчиви хора, които банковия сектор в момента не може да финансира. Мисля, че дигиталната икономика като цяло е много трудно да се финансира. Въобще всичко, което няма много добро обезпечение, е много трудно да се финансира от банковия сектор и това е един сегмент, който колективното финансиране може и трябва да може да обслужи. Това ни води и до визията ни за развитие на компанията. Искаме да доразвиеме транзакционното банкиране, всичко това, което вече правиме, както в България, така и малко повече в Румъния, и като дъщерно дружество да покриеме сегмент, в който предприемчиви хора, които имат интересни проекти, да могат да получат финансиране от хора, които вярват в техните проекти, но ги финансират срещу очаквана възвръщаемост чрез директно, пряко инвестиране в техните идеи, в техните проекти. Много е важно да
обърна внимание, че предлагането е за Paysera България, която включва като своя дъщерно Paysera Румъния и не е за Paysera групата Paysera компании. Тук може би е момента да дам едно кратко обяснение какъв е бизнес модела на групата от компании Paysera. Той е много подобен на бизнес модела на компании като Pricewaterhouse или като KPMG, където има във всяка държава един партнершип, където локални партньори, които са добре запознати с местния бизнес, оперират дружеството. Те са преки инвеститори в съответното национално дружество, но правилата се задават от един координатор, който също отговаря и за технологичния продукт. Съответно, Paysera България отговаря за пазара в България и чрез дъщерното си дружество Paysera Румъния за пазара в Румъния. Смятам, че това е един доста голям пазар, където имаме възможност да се развиваме. Ние в момента мисля, че не покриваме дори 0,1% от този пазар. Този бизнес модел има и определени неудобства, но най-голямото му предимство е, че физическите лица и компаниите във всички държави, където оперира групата от компании Paysera, виждат единен продукт, виждат една и съща система, един и същи ап, едни и същи апита, едни и същи акаунт менеджери, ценоразписи, един и същи user experience. Според мен това очакват потребителите в бъдеще. Аз не мога да си представя едно бъдеще, в което една компания, която оперира в 5, 10 или 27 европейски държави, има потребност да си открие 27 сметки в 27 държави. Това е един сценарий, който смятам, че не е печелившия сценарий в дългосрочен план и до толкова, доколкото бизнесите ще станат повече от национални в една обединена Европа, тези бизнеси и тези физически лица ще търсят и съответната трансгранична услуга, която намират по един и същи начин, с едно и също потребителско изживяване във всяка една държава. Това са компании като Paysera, като Revolut, като Wise, като N26 и други необанки, които оперират в този сектор. Разбира се, някой може да попита защо и доколко банките не покриват този сегмент. Може би знаете, може би не знаете, в споразумението от Маастрихт 1993 година, там се предвижда свободно движение на стоки в Европа, свободно движение на хора в Европа, но за банкирането е специално обърнато внимание, че то си остава с национални характеристики и 30 години след това, 31 години след това, аз смятам, че рано или късно това трябва да бъде преодоляно, тъй като потребителите търсят всъщност дигитално обслужване без офиси, без хартия, дистанционно, мобилно, но също така и най-вече трансгранично. Не мисля, че някой има желание да има платежна сметка във всяка една държава, в която оперирам. Тук мисля, че този слайд го минахме. Може би да спомена само, че Paysera, освен Paysera България и Paysera Румъния, има още 8 държави, в които местни компании оперират. Литва, Латвия, Естония, Грузия, Косово и Албания, които са ми сравнително близки държави. Между другото, не знам дали знаете, но Румъния е втория външно-търговски партньор
на България по обеми след Германия. Обемите, които имаме с Румъния, вече надхвърлят 6-7 милиарда евро при само 80 милиона преди 2007, когато все още не бяхме влезли в Европейския съюз. И смятам, че нашата компания дава една изключително интересна услуга за всички компании, които оперират от двете страни на Дунава. Малко цифри за Paysera България вече, а не за искам да обърнете внимание на цифрата 38,1 милиона евро. Това са клиентските пари на български и румънски клиенти. Това е доверието, което е гласувано от българските и румънските клиенти на Paysera към дружеството. Салдата на всички български и румънски клиенти в Paysera са с около 75 милиона или еквивалент в други валути. Над 70 хиляди сметки сме открили за физически лица и за юридически лица. За миналата година трансферите са приблизително 750 милиона евро. Над 350 милиона евро или еквивалент са обменени. Смятаме, че имаме така едно добро развитие на компанията. Ако може да видим следващия слайд, на него не искам да обръщам внимание върху всички цифри, които са нарисувани тук. Презентацията ни е публична, може да си я свалите на сайта на компанията или на сайта на Българската фондова борса. Това, което бих искал да отбележа е, че за последните години, както и от създаването на компанията, ние имаме ръст, който е по всички параметри в диапазона от 25-30%, без на практика да имаме увеличаване на капитала или някаква venture capital инвестиция, рискова инвестиция. Компанията към днешна дата е собственост с много малки разлики на хората, с които заедно я създадохме 2016. Следващия слайд вече аз минах през него. Тук може би това, което бих искал отново да пунктирам. Един от големите наши залози е отвореното банкиране, Open Banking. В този сегмент в някои европейски държави, където той се е развил, като например Полша, UK, Литва, има значително по-голям брой плащания през Open Banking, т.е. с банкови трансфери, отколкото картовите трансфери, съответния брой картови трансфери. И понеже банковите трансфери през отворено банкиране са приоритет на Европейския съюз, смятам, че рано или късно и в България и съответно в Румъния този метод на разплащане ще почне да набира скорост и ние тук сме изключително подготвени да работим в тази посока. Затова и по-нататък в слайда, в който имаме по отношение на разпределението на средствата, ще видите, че сме заделили една немалка част от увеличението на капитала, за да инвестираме именно в развитието на отвореното банкиране. На този слайд това, което трябва да отбележа е, че необанковия пазар е един сегмент, който се е развивал много бурно и ще продължи да се развива доста агресивно. И пак да кажа, това смятам, че е във връзка с естествения начин, по който компаниите и хората в Европа си представят в бъдеще нещата, а именно да могат да оперират в цяла Европа през една финансова институция. Минавайки напред, основната цел на увеличаването на капитала е Paysera България да премине от фаза 1, в която се намира в момента, към фаза 2 на това партньорство в рамките на Paysera групата от компании.
а именно да вземе местен лиценз в нашата юрисдикция в България от БНБ. И това ще доведе до няколко съществени промени. А, първата промяна, може да отидем на следващия слайд. Първата промяна е допълнително увеличаване на разпределението на приходите между координатора между групата от компании Paysera и Paysera България като местен оператор на финансовите ни дейности в България. Почти ще си удвоиме разпределението на приходи. Това означава, че на практика ще си удвоиме приходите от финансови услуги, просто вземайки лиценз. Разбира се, този лиценз върви в комплекс с определени разходи. Те са разходи за капитализация, разходи за compliance, т.е. процесите по откриване на сметка, мерки против изпиране на пари, регистриране на сметки и така нататък. Ще получиме отговорността да ги управляваме и съответните разходи също така. Един друг момент, който е изключително важен, е, че бивайки лицензирано дружество за електронни пари, ще имаме и отговорността да инвестираме клиентските пари отговорно и съгласно изискванията на регулатора. И това в общи линии на практика означава да ги държиме на депозити в търговски банки. Знаете, че допреди 2 години тези депозити носеха нулева доходност, дори понякога отрицателна, но от 1 година насам лихвите по депозите са от диапазона на 3% и върху целият обем на клиентски пари, това за нас са едни значителни приходи, които също ще дойдат в допълнение на другите увеличени приходи. Разбира се, не на последно място, смятаме да подобриме услугите и да ги развиваме, което ще доведе и до ръст на самите приходи, които в момента имаме от основната ни дейност. Тези от вас, които са клиенти на Paysera, знаят, че в процесите по регистрация на сметка и изпълняване на изискванията за мерките против изпиране на пари имаме определени търкания. Потребителското изживяване не е това, което ни се иска да бъде. В момента, в който се лицензираме местно, този процес ще дойде под наш контрол и отговорност и съответно смятаме, че ще можем да го подобриме значително и по този начин да отпаднат някои от най-съществените проблеми, които имаме в момента. Вървейки напред, на следващия слайд е всъщност илюстрирано това, което преди малко споменах, как ще се отрази едно лицензиране, което е основната цел на нашето увеличаване на капитала върху приходите на компанията. Един път от увеличаване на разпределението на приходите, втори път от инвестирането на клиентските пари и трети път от подобряване на продуктите и услугите. Основните продукти и услуги, които искаме да подобриме, искаме да се развиваме малко по-агресивно в Румъния, където имаме дейността ни не е дофинансирана и съответно е недоразвита. Разбира се, имаме много неща, които искаме да направим и в България и по отношение на платежните услуги, и по отношение на популяризирането на отвореното банкиране и за други партньорства с компании, които оперират в дигиталния финансов свят, с които сме в доста добри отношения. Знаете, че аз и още 4 колеги преди 5 години почти създадохме Българската финтек асоциация, която в момента наброява над 80 члена. Вече няколко пъти споменавам, една от другите цели, които имаме е дъщерно дружество за колективно финансиране, където виждаме добър потенциал и добра възможност за развитие на услуги, които вече са услуги
за предоставяне на инвестиционни възможности на нашите клиенти, които имат заделени средства и търсят доходност от тях, и също платформа, на която да финансираме тези наши клиенти, които имат идеи, проекти и амбицията да ги реализират и съответно съберат доверие от инвеститори, които частично всеки един от тях ще им финансира тези начинания. На следващите слайдове са плановете за 5 години напред при успешно пласиране на емисията. Цифрите няма да ги коментирам една по една, те са достъпни. Знаете, че когато се инвестира чисто счетоводно, това води до счетоводна загуба, тъй като всички маркетинг и селс разходи вървят в текущата година. Очакваните приходи от клиентите и продуктите, които ще дойдат в бъдеще, те са разпределени в следващите няколко години. Тоест, колкото по-бързо се развиваш, по-големи инвестиции правиме в текущи маркетинг, селс и продуктови дейности, това се отразява като крайен резултат в счетоводна загуба, каквато планираме за 2024, ако е успешно увеличаването на капитала. Между другото, тези цифри съм ги правил преди повече от 3 месеца, вече не ми звучат много актуални, тъй като за 5-месечието всъщност на този етап сме на печалба, съгласно следващия слайд, който показва още по-напред, който показва как ще се развива компанията без това увеличаване на капитала. Може би всички знаете, че БСР България никога не е разчитала на външен капитал, за да се развива. Това IPO ще покаже доколко пазара смята, че можем разумно да поемеме да имаме нови инвестиционни намерения и нови продукти, нови услуги, които отговарят на това, което се търси в момента и това, което очакват потребителите в финансовия свят, и също на доверието, с което се ползваме в този пазар. Не е лесно и е много отговорна работа да съхраняваш десетки милиони евро клиентски пари. Мислиме, че сме оправдали това доверие от 2016 до сега и за в бъдеще възнамеряваме да продължим по същия начин да развиваме компанията. 2-3 думи за емисията. Увеличаването на капитала ще е в размер на почти 2 милиона лева, чрез издаване на нови 163 хиляди обикновени акции. Нашите акции са само от един клас, няма привилегировани акции, няма златни акции, имаме само един клас акции. Стойността на компанията преди увеличаването на капитала е изчислена на 9,3 милиона лева и след увеличаване на капитала, ако увеличаването е в размер на 2 милиона лева, ще бъде 11,3 милиона лева. Набраните средства, както вече на няколко пъти споменах, тук малко по-аналитично, имаме подготовка за лицензиране, която изисква най-вече разходи във връзка с системи, софтуери, начинът, по който ние се подреждаме, също и подготовка на кадри, които да поемат регулаторните изисквания, хората, които ще правят ще отговарят за мерките против изпиране на пари, хората, които ще отговарят като цяло за compliance. За този процес сме предвидели около 100 хиляди лева. Второто перо е на практика депозит, който ние трябва да съхраняваме с оглед капитала на компанията да отговаря на изискванията на БНБ в момента, в който тръгнем да се лицензираме. Повечето компании в България, които се лицензират, обикновено те се лицензират и после стартират дейност от нулата, докато при нас ще стане малко по-различно този процес. Ние на практика още в първия ден на операции ще стартираме с десетки хиляди клиенти и
Това поставя някои предизвикателства. Технологичните усъвършенствания на платформата. Тук под този общ термин се крият партньорства, които искаме да направим с други компании в България, включително на тема инвестиционни продукти и продукти, които дават възможност на нашите клиенти да се финансират. Т.е. да получат, освен транзакционното банкиране, което имаме, и другите услуги, които една финансова институция, като например банка, може да предоставя, а именно възможност хората, които имат пари да ги инвестират срещу доходност, а тези хора, които имат идеи, да получат финансиране на техните идеи, което особено в дигиталната икономика ще става все по-трудно, тъй като дигиталните активи не представляват интересно и валидно обезпечение за повечето банки. 400 хиляди възнамеряваме да учредиме дъщерно дружество за колективно финансиране, където, ако някой от вас може би знаете, аз 2 години управлявах такова дружество, което се нарича Heavy Finance. То достигна около 3 милиона евро портфейл, над 150 продукта, говоря тук за местните българския екип. Съответно имам някакъв опит с дружество за колективно финансиране. Имаме готовности с технологичната платформа и смятаме, че нашата репутация и клиентите, с които имаме взаимоотношения и към днешна дата, могат да бъдат един стартов актив за това дружество по отношение на демарирането и стартиране на такова дружество. Изключително важно е в началото, когато и първите проекти излязат на платформата, да има вече изградено доверие, да има вече множество клиенти, наши клиенти, които вярват в платформата и са готови да й гласуват доверие. В отношение на отвореното банкиране сме заделили 300 хиляди лева. Мислим, че тепърва ще се развива отвореното банкиране и докато при картовите плащания има десетки доставчици, които могат да предоставят услугата в България, за отвореното банкиране на практика сме 2 и евентуално още 1-3 компании, които могат да предоставят услугата. Нашите предвиждания, че ще стане изключително популярна и ще генерира обеми, които рано или късно, ако се развие по плана, който е на целия Европейски съюз, на практика ще надхвърли като обеми картовите разплащания. Последното перо е по отношение на POS-устройствата, физическите POS-устройства, където пък, както може би знаете, България има най-малък брой компании, които имат POS-устройства. Тепърва ще се развива този сегмент, особено в контекста на това, че България е с най-голяма сива икономика спрямо брутния вътрешен продукт в Европа и това със сигурност една от мерките, които се прилагат е увеличаване на дигиталните разплащания, в частност на картовите разплащания. В съседна България и Румъния има вече мерки, които задължават първо най-големите, после средните и накрая и най-малките компании да предоставят на техните клиенти възможност да платят с карти и други дигитални средства. Малко допълнителна информация. Както вече споменах, имаме един клас акции, без привилегии, без златни акции. Второто, текущите акционери са поели ангажимент, който тук изрично споменавам, че той не е валиден за новите акционери, които ще влязат през БИМ, да задържат по-големия обем от техни акции, да нямат право да ги продават в следващите 2 години, освен в някакви много ограничени малки размери, 5%. Поели сме ангажимент също да разпределяме дивиденд и ако след 1-2 години имаме нови инвестиционни намерения, няма да ги финансираме или
до голяма степен смятаме да ги финансираме от ново увеличаване на капитала, а не толкова от печалбата, която в момента е реализирана. Мисля, че е важно да споменем, че нашето дружество към днешна дата, освен клиентите и създадения бизнес, разполага и с собствен офис, който е част от активите на дружеството, както и е мажоритарен собственик на Paysera Румъния с процент от 95%, и също така, че дружеството към днешна дата разполага с почти половин милион лева. На практика по никакъв начин не сме зависими за нашето бъдеще от това дали IPO-то ни ще е успешно или не, т.е. за нас има път напред и при неуспешно IPO, а при успешно със сигурност отговорностите ни ще се увеличат и ще търсиме значително по-агресивен ръст на база на допълнителните инвестиции, които ще направим. Предвидели сме малко допълнителни привилегии за наши акционери, които са също така и клиенти на Paysera. Ние в идеалния вариант предпочитаме сценарий, в който всички наши акционери са и клиенти на дружеството. За тези, които имат над 1000 акции, сме предвидели малко привилегии, които се изразяват в индивидуален акаунт менеджер, който да подпомага тях и техните дъщерни компании или техни компании или на техни партньори да си регистрират сметка и да стартират работа с Paysera. Асистиране при регистрирането на компанията и преодоляване на все по-стрикните изисквания за мерки против изпиране на пари. Знаете, България скоро е в сивия списък на FATF и тепърва, за да излезем от там, мерките против изпиране на пари ще се затягат допълнително. Предвиждаме също и безплатна техническа помощ от програмист за интеграция на Paysera продукти. Тоест, наш програмист може да помогне на електронен магазин или ERP система на наш клиент да се възползва от наши API-та и наши плагини, които да бъдат интегрирани в техните платформи. Нашите тарифи са доволно ниски за клиенти, които все пак правят значителни обеми. Имаме и някаква малка възможност за преференциални цени. Екипът ни, аз и Мартин Богданов се занимаваме от 8 години с Paysera, от 2016 с Paysera България. В борда ни също е и Цветомир Досков. Моя бекграунд е в колективно финансиране и съм също учредител на една компания, която се казва Balkan Services, която продължава да съществува и предоставя множество софтуерни услуги на средни и големи компании, в частност на банковия сектор. Член съм в борда, бях за 14 години на Българска асоциация на софтуерните компании до преди 2-3 дена, където не се кандидатирах за пореден път, за да може да се фокусира малко повече върху финансовия сектор. Съучредители сме на Българската финтек асоциация, членуваме и съм в борда на Българско-румънската търговска промишлена палата, която е много активна и бизнеса между България и Румъния е много активен. А ние предоставяме един изключително добър продукт за компаниите, които оперират от двете страни на Дунава. Мартин е с изключително голям опит, както в ръководни позиции на търговски банки, така и в БНБ, а текущо е заместник директор на координатора на мрежата от компании Paysera, т.е. на практика отговаря за Paysera България, Paysera Румъния и други дружества от групата. Това ни дава една изключителна привилегия по отношение на начина, по който се разглежда това, което Paysera България и Румъния искат да правят в рамките на групата.
Светомир Досков, също с опит в БНБ, като CIO на няколко търговски банки и към текущо за последните, може би, 15 на години а, или 20 дори, изпълнителен директор и а, акционер в Сирма Бизнес Консултинг, една компания, която всичките клиенти са в банковия, са банки и предоставят услуги на широкия банков сектор. Така, сега, за тези от вас, които вече са активни инвеститори на българска фондова борса, вие сте наясно какво трябва да направите от тук нататък, понеже имаме много наши клиенти, които за първи път инвестират или ще почнат да инвестират, или искат да почнат да инвестират на българска фондова борса. На нашия сайт имаме подробни инструкции как това се случва. Като цяло трябва да си откриете сметка в инвестиционен посредник по ваш избор. Ние сме дали инструкции, които са съобразени с Карол, но във всеки друг инвестиционен посредник също можете да си откриете сметка. После трябва да се захраните и после трябва да дадете инструкции на вашия брокер по отношение на аукциона, който ще се случи на 12-ти, това е не утре, в други ден. Почти не остана време. Ако някой иска да участва и все още няма сметка на инвестиционен посредник, мисля, че днеска е сравнително, може би, последния ден, в който може да си открие сметка и да си я захрани, защото това също изисква някакво технологично време. Мисля, че това е основното, което исках да кажа. Тук са предоставени контакти за въпроси и също към текущия момент също може да приемаме ваши въпроси или в чата на Zoom, или ако някой вдигне ръка, колегата ще му предостави възможност да зададе онлайн въпрос.